преди да започнем, нека забележите за канала с камбанката. Всички вие палец горе. И нека да продължаваме с нашето идеално видео. Разбира се, че това видео ще с епизоди. Как да го кръстим? Чай малко. Нека да убием Ендър дракона. Как да не е лесно, защото ни повечето не... Аз не мога повечето да игра. Защо казах ни? Аз не мога. Вие, не знам, някой от вас пишете под коментарите дали играем Майнкрафт. Може да почакаме малко, затова ще натисна пауза. Ето на една с момчета да видим къде сме са. Спаунали. Нещо така много странно място сме се спаунали. What? What? Видяхте ли какво стана току-що? М3 овце, един снайпер. Дайте на какво води. Легво! Аз съм толкова ли късметлия? Не може да съм толкова късметлия. От сега. О май гаш. What the fuck? Защо не мога да ударя тъпата овца? Тъпа овца. Защо не мога да я ударя? Умирай! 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 Убих я. Имам 4 месо. Отивам. Играта не ми позволя да вървя. Допреди малко не ми позволи да вървя. Мале, дано да не е нещо свързано с Хиробрах. Ето го често. Да видим. Аз станах цял стак нещо по... Мале! Вие помислях, че съм хвърлял нещо. Ще можем да си направим запалка ли, как се казва, Нека да си сложим това нещо. What? Исках да кликна пък. Ото. Майка ми крещи. Майка ми крещи, какво беше това? Момчета ще трябва да натисна пауза. Да, момчета ми направи някакъв... Телефона ми направи някакъв проблем. И... Сега... Трябва ли да я убием? Или първо да започнем с... Не сме имали, не сме злато. Опа. Пак го удрям, моля, момчета, аз съм много як. Най-голямото дърво, което съм виждал. Аз имам брадва. Много бързо се чупи тая брадва. Много хасвас, наистина много бързо, защото това е златна брадва, разбира се, в Майнкрафт е едно от най-тъпите. Но е идеално да се събереш малко по-бавничко дърво. И как искам да има до нас едно село.
пълно с хляб. Май толкова... О, майко! Е това. Боже. Ана, ние имаме един стак дърво. О, what the... Така да се го направим. Така да може за пръчки. Е така и буквално направихме хем пръчки. Еднака да минем поне на каменисто ме. Какво ще да кажа аз? Така се направим поне тъй. Как да го кажа, бе? Легво! Казах го, бе! What? Пуснаха музика! Пред нас пуснаха музика. Гледай сега как се чупи. Тък. Щупи се на листото, Не трябваше да щупя листото. Дайте ми първо да съберем камъняк. С толкова тъпа кирка, нищо. Ето я. Много бързо чупя. Защото е тъпа златна кирка. Тъпък златните тъпи кирки направо. Много бързо се чупя. Аз събрах доста... ако ме бъга така. И момчета, ако мислите, нещо така, че ми бъга, не съм изтеглил никакъв хак. Никакъв хак, какво? Никакъв мод за Herobrine, нито нищо. Просто си почнах нова игра за Майнкрафт, както гледате. What? Окей. Защо не мога да изляза? Пичели. Аз искам да събера от ония камък. Дето е недърски. Костенурки. Вие ще сме нови приятели. Момчета, ще трябва да натисна пауза за малко. Готово. Момчета. Както си спомня. Майко! Ти какво правиш тука? Пръсните по един лайк за тая малка костенурка. Бягай! Давай! Не можах да я ударя. Той или иначе не е хубаво. Така. Правя да чупям. Много ми харесват просто тези камъни. С тях малко ми е по-удобно да строя. Ще я спря тая вода. Спрях ли я? И тебе ще спра. Пак ще трябва да спра. Момчета, майка ми само постоянно ме вика. Аз когато съм тук, не ми бие демидж. Уи! Аз какво правя, бе? Дали е хубаво така да ям? Просто искам да съживя живота. Май толкова малко камъни. Разбира се, че няма да не стигне. Толкова малко камъни, на кой ще му стигне, бе? Момчета, сега ще се върна да събера малко камък. Ето, момчета, както гледате, събрах един стак такива камъни и става вечер. Затова ще трябва да спя. На най-хубавото. Далече съм. Легнах да спя. Ако го нямаше това
Тъпо ли какво, нямаше какво да правим. Зомби. Най-накрая ще имам жертва. Как може да биеш малкото костенурче? Костенурка. Костенурките нинджи. Браснете лайк за нея. Те ми се щупяха половините вече работи. Чакайте, ще трябва да натисна пауза. Ето на една момчета отново. О май гад! Скачай! Майко, нагъла скочах. Що няма е... Май ще трябва да влизам към пещерата. Страшната пещера. То пък тук няма никакви животни. Ето го времето да се изкачим най-нагоре. Нямаше нищо, мерси. Как да нямаше? Виж, има един въглен. 1, 2, 3, 4. Много странно. 5, 6. Много странно. О, майко. Ота. Поне ще имаме да си спържим месото. Май ще имам доста много да копая. Да. Разбира се. Спрях набързо видеото, защото исках просто да събера доста много. То пък не стана чак тъй. Доста много да събера. Излязах 18. О, имам такова. Как се... Пръст! Да, пръст! Пръст имам пръст! Имам пръстен. Нямам пръстен, но... What? Това цвети да е за тея, които се абонираха за канала ми. Ота! Наскара... И те спускат музика. Тези хора се доста... О, майко. Май трябва да сложа ето тук дъска. Точно там. То стана като себе, майко. Много странно ми изглежда вече играта. На едно и също място седя. Момчета, сега ще се върна, когато намеря едно интересно място. Момчета, намерях някакво такова още едно място. Май това е онова място, което ние го имахме. Да. Момчета, отново ще трябва да се върна. Момчета, трябваше да изпържат тея храна, защото както гледате съм много малко... Много съм гладен хасус. Не е живот. Живота ми е наполовина. Аз сега се усетих, че не мога да бегам. Нека съберем още малко. Нали, храна. What? Къде ли не го изпратих? Убихте. И ти ще умреш. Кома гледаш? Така жалко. Имаме си трипа жолки. Исках да кажа, но това тъпо нещо. Още крави. Умирай. Няма да ми избягаш. Имам се още едно изпържено. Нека да го излем. Имаме си 4
Без да скачаш долу. Без да скачаш, ще взема всичко. Няма различно нещо буквално. Момчета, сега ще се върнем. Момчета, ето всички работи, които на нас не трябваха. Още малко ще не се изчупи и кирката. Да се вземе крафтинг тейбъл. Мисля да вървя към натам. Нали? What? Аз дали ще умра? Направо ще бегам. Чего ми бегам? Бегай! Що не мога да строя? What the f... Бегай. Бегай. Не мога да строя. Те сега дали ще ме стрелят? Аз не мога да строя. Исках да видя кой има в честа. Чета, ще трябва да натисна пауза. Ще се видим там горе. Както гледате, момчета, качихме се горе и доста много време ми отнеме. Мамка ти. Как може да ме удриш? Май ще трябва тук да спим. Тука. Много сме близо за тези панари. И още не съм отворил честа. Да видим. Пълно нищо. Разбира се. Както винаги. И аз какво да правя сега? Да седя. Тук да седя по-добре да не ме мъчат те. Трябва да се направим един хляб. Можем само един, разбира се. Фил. Да дадат към нас. Вземаме си това и почваме да бягаме. Ма нямам нищо. Кога се сложа под мен. Просто скачам и бегам. И почвам да бегам, бате. Защо не мога да бегам? Нищо нямаше, имаше само някакво XP. Зад нас. Мамка му, само един тъпар. Дали ще можем да го убием? Ай, ще се опитаме. Аре, умира. Мамка му. Те сега ще ме следват ли, бе? Те сега буквално ме следват ли? Мале, момчета, бутнах се. Не идват. Окей. Как? Как може? Махай се, негър.
Аре, едно и също нещо се има. Сигурно? Те с черни кафели коне направо. Три! Маля, момчета, направо се побърквам. Побърквам се. О май гот, мила. Какво? What? What the What the fuck? Защо е толкова малко място, е? Докато има време, мълчета, да направим една къщичка, да се свършим. Ево тук така. Така. Айде, да не е чак толкова голяма, по-добре. Да не е чак толкова голяма. Тук ще е вратата. Ето така. Няма да не стигне дървото. Ще ни трябва към 300 така дърво. И толкова голямо да е, ще не стигне. Моята котка до мене седи. Ако не знаете, имам коте на име Хината, както знаете. На Наруто жената. Много неприлично говоря. What? Защо не мога? Аз умирам от глад. Но направо казах сякаш на реалност. Дали ще дойдат те свои? Още се притеснявам. Сякаш играя 1.17 Майнкрафт, пък то 1.19 Майнкрафт е. То пък е 1.9. Махай са. Конче, махай са. Ще се махаш от моята къща. Така. О, точно стигна да си оградим. Момчета, сега ще се върна, когато събера идеално дърво. Ето, момчета, както гледате, събрах си малко дърво. Както гледате. Ето ми е брадвата. Почти вече се е щупела цялата. Направо да почваме да се строим къщичката. Искам да завърша вече къщичката и да свърша вече това видео. И ще има да чакате за нов епизод. Както знаете. Едната събота, както знаете, не можах да кача ново видео, защото малко бях заед. Ма няма нищо, защото не още сме добре и сме заедно, както гледате. И сме номер едно, момчета, както сме заедно. Когато сме заедно, сме номер едно. Няма никой, който да набие. Но аз, когато съм самотен, винаги съм на нула място. Момчета, когато довърша къщата, ще се върна. Момчета, както гледате, такава е къщата. Сега е довърших. С стълби я направих от тук. Нямах никакви точове да сложа да отсветяват, ама тук си сложих моето нещо, сложих си леглото, както знаете от първото начало. Тук ми е честа, вътре сложих моите работи. Даже намерих лък и 5 стрели. Когато строях къщата, убих един той... Как се казва, бе?
Скелет убих. И ми се паднаха 5 стрели и 1 лък. Бих, както знаете, имах 6 злато. Момчета, това беше от мен. Надявам се да ви беше удобно на това видео и от мен. Чао!